Отиваме сега на живо при Цеца Алексова, която е с представители на бранша, за да разберем как ще се отразят тези промени на крайната цена на хляба. Цеци, здравей! Здравей, Лори. Аз съм с Димитър Людиев, който е председател на Сдружението на хлебарите в Бургас. Господин Людиев, как ще се отрази тази нулева ДДС ставка върху производството на хляб? Да очакваме ли, въпреки нулевата ставка, повишаване на цени? Добро утро. Честит празник на всички. Ние сме благодарни за това, че беше приета нулевата ставка до края на годината, защото ако трябваше от 1 юли да коригираме цените с нулевата ставка, което е точно 20%, и не вярвам някой да може да си го позволи от нашия бранш да ни я промени, това щеше да създаде според мен сериозен стрес и за самия летен сезон, и за всички колеги в бранша. Ако сега обаче започнем да фиксираме някъде повишаване на цената на хляба, въпреки нулевата ставка, на какво да го отдаваме? Според мен няма основателна причина относно промяна на законодателство за данъци, за суровини. Единственото, което може да окаже влияние, това е работната ръка. Всички ние си конкурираме между нас и всеки иска да предложи по-добри условия, съответно по-добри заплащане, и това е единствената причина, според мен, на този етап, което може да окаже влияние, но то няма да е повече от 5-10% като прогноза, го казвам, ако на някои продукти. В сладкарството от известно време, от няколко седмици, в световен мащаб се увеличава цената на какаото. Там поради някакви причини, които не зависят от нас, и там със сигурност продуктите, които съдържат какао, касаят най-вече сладкарите, шоколатиерите, които произвеждат шоколад. Така или иначе, за хляба не очаквате. А ако един и същи хляб на една и съща фирма го видим на различни места, на различни цени, на какво да го отдаваме това? Фирми, които работят с търговски вериги, по-малките търговски вериги, по принцип не могат да си го позволят да продават с по-висока наценка. Значи, нашите наблюдения са, че те се увеличават с 5-10%. 10-15 стотинки на основните видове хляб. Докато големите вериги, там нещата са над 30%. И това може би е основната причина да се намерят продукти, не същи продукти, с различни цени. Зависи от къде ги купувате. Това изискване 15% максимална наценка на основните видове хляб по някакъв начин ще се отрази ли на вас, хлебопроизводите? При нас да, ако зависи от натиска, който ти окаже самия търговец. Но в по-малките супермаркети конкуренцията е жестока и там никой няма да си позволи повече от 15% наценка. И пак казвам, докато големите вериги търсят съвсем различна наценка. Те искат над 30%. Докато пекарните, ние не можем да си позволим да сложим 30% наценка. Ако все пак забелязваме някакво увеличение на цена на хляба, знаем основния продукт, това е брашното, и при него остава нулева ставката, от какво от тук насетне може да варират цените? Имате ли информация за повишаване на цените на зърното, от което всъщност произвеждате, и въобще? ДДС ставката беше намалена и за брашното на нулева ставка. Там от тогава нещата са доста по-стабилни. Мисля, че мина и еуфорията около украинската пшеница. На този етап моите наблюдения са, че цената на пшеницата е сравнително стабилна. Очаква се и добра реколта. От тая гледна точка не очакваме някакви притеснения. Пак казвам, единственото, което можем да бъдем притиснати, това е работната заплата. Всеки един работодател се опитва да даде по-добри условия, съответно да повиши заплатата. И ако има някакви малки
корекции на цените на хляба, те ще дадат според мен оттам. Иначе друга основателна причина няма. Ако беше прието предложението да се върне 20% ДДС, как щеше да рефлектира това върху вас, върху бизнеса, особено тук по морето, където хлябът е много сериозен продукт в хотелите, в ресторантите? Определено щеше да е шок за всички производители и тези, които участват на пазара по време на сезона, защото от 1 юли е сезон в разгара на сезона. Хотелите обаче в момента си продават пакетите и техните услуги и ние сме длъжни за целия сезон да предложим оферта и цените да са за целия сезон, което ще създаде наистина шоков стрес у всички. И нямам идея как може да се коригира това нещо, затова започнах в началото, че благодаря за това, че предварително бяхме известени, благодаря за това, че удължиха нулевата ставка за хляба. Благодаря ви за този разговор. Колеги, към вас. Благодарим ти, Цеци, за тази информация. Влизаме веднага